Традиционно през месец февруари художниците в Монтана показват най-новите си произведения, вдъхновени от красивите чувства между мъжа и жената и еликсира, без който човечеството не празнува от векове. Февруари месец, знаем всички, по българския календар Трифон Зарезан, месеца на виното. Няма да се връщам назад, че явно това произхожда още от Дионисиевите празници и престраките насам. И същевременно, както в цялото общество властва чалгата, имаме и 14-ти свети Валентин. Сега не го сметате за богохулство. Светците, те имат една любов към Бога, към църквата, докато тая изложба е малко по-друг начин посветена на любовта между хората, любовта между мъжа и жената. Казват, че истината е във виното, но не е сигурно. Дали наистина истината не е в любовта? Има от млади хора много хубави неща, непознати, отделно традиционните колеги, които участват постоянно, ги виждаме и тук. И няма да ви безпокоя повече, да ви честита изложбата, живи и здрави, да сте успех! Текст върху артистичния постер на изложбата призовава «Купи картина, подкрепи художник». Експозицията ще остане в галерия Котловица до края на месец февруари.